през обедния кръстопът годините и пак ще се върти по стародавния си път земята. Денът на хората ще грейне утре по-засмян. Ще имате редовен превоз до луната с експрес ракетоплан. Ще има пак звезди и кучета ще има, виещи към тях като преди. Но нека вярата не оскъднява. Яснее този ден заспян отвън. На път човекът е човек тогава, когато е на път. Да почетем паметта на нашия любим съгражданин и поет, роден в село Добромирка, строил по нашите язовири, строител на Димитровград и негов гражданин. Поклон пред светлата му памет. Като жълчи огнища горят слънчогледите из равнините, край лъките извива бял път и в прахта меко тупат копита. Галопират по белия път лекогривите рижи кобили и тъй звънко, тъй соцно звънят на каруцата тънките зилове. Зад лъките оттатък белей моето родно село край Росица. Аз се връщам сега отдалеч, чак от новия град на Марица. А защо не на хуй? Тръпна радост сърцето ми младо. Добромирка, прости ми и чуй, коня край ми е родната радост. Знам, че в теб се родих за живот, първи думи съм в теб изговорил. Но където изграждах завод, там за полет крила съм разтворил. Тънки зилови звънко звънят към селото, където съм раждан. Добромирка, срещни си синът на Димитровград, новия гражданин. Венец от община град Севлиево и Общински съвет град Севлиево ще бъде понесен от кмета на общината господин доктор Иван Иванов и господин доктор Явор Памукчиев. Венец от името на кметство село Добромирка, Народно читалище Пеньо Пенев и клуб на пенсионера ще поднесат дечица от основно училище Христо Ботев. Цветя от името на основно училище Христо Ботев, село Добромирка. Цветя от Рекиц, град
Габрово. Венец от Инвест АД село Добромирка. Цветя от жителите на село Добромирка. Ще догоряват залези и хора, и спомени, и чувства, и мечти. Ще отцъфтят сълкъмите на двора, вечерник в колоните ще зашипси. Живота своето от нас ще вземе и весело ще пей като капчук, когато за наследници след време ще дойдат нашите потомци тук. Сърцата пак в песни ще разказват и пак ще вият птичките гнезда и все така на майчината пазва ще грее златна рожбица звезда. Ще има пак синчетците минуги и погледът им син ще бъде пак, но хората ще бъдат вече други и друг деня на бащиният прах. Дали ще им разкаже с памет свежа историята или ще мълчи, как избояваше у нас надеждата, поливана от плачещи очи, как в път умълнен с бойни урагани последна бомба сменяхме с кораж, как после изкуфражи радостта ни нарастваше етаж подир етаж. Как 25 годишни бяхме, а нашето чело се просребри, как незадревно щастице вървяхме по първата руса зори. Потомци, до край два ли ще ознаете ви, когато се наливаха установите, какъв живот живяхме ние, о колко трудности за нас дойдоха, завидна беше нашата съдба. Ние не живяхме дни, епоха, борба живяхме ние. Борба. Пеню, къде да при тебе? Обясни му на камерата. Какво? При мен снабдава с Купон. Ти беше студент тогава, така ли? Студент беше. И София. И той беше при тебе, защото нямаше какво да иде, така ли? Падаше книжките от джобовете си замачкани. Мачкани. И почва да чете с което. И почва да рецитира. Много интересен беше. Знаеш ли много? Незабравим. Много пишеше, нали? Стихотворение. Казвай. Това е негов годините, когато е бил студент в София. Пеню Пенев е ходил при тях. Те са били двама съселени от тук, студенти. И той и още един негов приятел. Течни стиховете. Пеню ходи при тях, чете, рецитира стихотворението, а те в това време му давали купони, защото била купонна система и той няма хляб и дали купони за да вземе хляб. Да прекарат. Айде горе сега в това. Сърце човешко, се казва той. Къще по къще на деня от твърдината своето щастие откъртваме ни троха по троха,
го събира родината и глътка по глътка сладко го пи. Утре наистина по-щастливи ще бъдат уния, които ще дойдат след нас. Те с възхищение на труда ни ще съдят и искрен ще бъде благодарният глас. Защото с подкървава ние сега крачим по роя на трудното за пристили фяц, защото сме първите разузнавачи на новото към ранния час. Ние сме разсъмването трудно и свежо на техния ден и без протест на нашия век огромната тежест на своите плещи понесли сме днес. Кога е виждала това планетата, кои са стояли така на пост към бреговете на нови столетия? Ние сме едно поколение. Мост. Не е ли радост голяма, велика, да знаеш защо и какво си творил? За нищо аз никога с никого такава радост не бих заменил. Откривам тържествената програма по случай 85 години от рождението на поета Пеньо Пенев и 120 години от основаването на читалище Пеньо Пенев 1895. Гости на нашето тържество са господин доктор Иван Иванов, кмет на община Севлиево. Господин доктор Явор Памукчиев, господин Иван Църов, директор на исторически музей град Филипов Търново, родом от село Добромирка. Господин генерал Кирил Войнов, съветник по сигурността на Република България. Госпожа Румяна Костова, кмет на село Крушево. Госпожа Таня Георгиева, рекиц, град Габрово. Господин Иван Стоянов, кмет на село Младен. Денчо Денчев, кмет на село Буря. И представител на читалище Пробуда на село Буря. Гости са и други наши съселени, дошли от всички краища на цялата ни страна. Гости са и много представители и читалищни дейци от района на село на град Севлиево. Давам думата на господин кмета на село Добромирка Боньо Петков за приветствие към гостите. Уважаеми жители на село Добромирка, уважаеми гости, родственици и приятели, пристигнали от всички краища на родината. Щастлив съм да ви поздравя с добре дошли в село Добромирка, родното село на поета Пеньо Пенев, честване на 85 години от рождението му и 120 години от основание на читалище Пеньо Пенев 1875. Има голяма символика в честването и обединяването на 5 годишнини в един празник, тъй като читалището носи името на поета. Населението на село Добромирка е известно с будни, талантливи и борбени хора, новатори и пазители на традициите. Поздравявам ръководството на читалището, самодейния колектив за народни и стари градски песни, детска фолклорна група,
индивидуалните изпълнители, като им пожелавам и за бъдеще успешна и плодотворна дейност. Искам да пожелая на всички вас, вашите семейства и близки, преди всичко здраве и вяра в по-добро бъдеще. Убеден съм и вярвам, че заедно можем да направим село Добромирка по-привлекателно, място за живеене, както би желал поета. Нека нашето читалище да продължава да бъде средище на духовна култура, за запазване на традициите и обичаите на селото ни, като ги предава и на поколенията възпитава децата в този дух. Както каза поета, не е ли радост голяма, велика, да знаеш какво и защо си творил? За нищо аз никога с никого такава радост не бих събил. Поздравителя на Древ от Ретиц, град Габрово, госпожа Таня Георгиева. Ретиц, читалище Габрово, поздравителя на Древ. Уважаеми читалищни дейци, приемете най-искрени микрофона ползвайте ви. по случай 120 годишни юбилей на читалището. Основано от далечната 1895 година, оцеляло през времето и днес Народно читалище МПН поддържа огъня на знанието, обогатява духовния и културния живот, съхранява и развива българските традиции и обичаи. Днешният празник е признание за всички вас, читалищни приятели, съдейци и даровити хора, които със своя всеотдаен труд издават любовта към словото, музиката и танца, пазите българския дух и национална идентичност. Пожелавам ви здраве, щастие, много успехи и присъстващо творчество и вдъхновение. Спасявайте българския национален дух, съхранявайте традициите и ги предавайте на идните поколения. Честит празник! Поздравителя на Древ от читалище Цвятко Иванов, село Крушево, ще понесе госпожа Милка Дейцева. Здравейте, приятели! Позволявам си да ви нарека така, защото приятелството между нашите две села има дългогодишна история. То започва още във времето на нашите родители и деди, когато те пеш през мерите, през ниваните и горите са си ходили на гости по време на събори, на сватби и на кръщенета. А през последните години това приятелство беше скрепено още повече поради взаимните посещения на двете фолклорни групи към читалището. Поздравявам ви с този хубав празник. Радвам се, че той е зачетен от толкова много знаменателни гости, което така напоследък става нещо много приятно за един празник. Поздравявам ви от мое име, от името на кмета на нашето село госпожа Костова и от името на управителния съвет на читалище Цвятко Иванов, село Крушево. Пожеланията, които ще ви кажа, на някого може да се сторят неизпълними, смешни и нереални, но всяко пожелание съдържа известно предизвикателство. Нека вашето хубаво преди години село, богато, с заможни хора, с прекрасни къщи-палатки, изградени от местни майстори-теодяри, да възвърне вида си.